И към останалото важно днес, кадри с малтретиране на 5-годишно момченце в детска градина в Белинград предизвикаха спешни проверки на институциите. Възпитателка е уволнена и арестувана за 24 часа, а прокуратурата до 2 месеца трябва да разследва случая. Още сега от Леда Виденова. Здравейте, намираме се пред детската градина, където са заснети клиповете с насилие над деца. От брифинг на прокуратурата в Пазарджик стана ясно, че видеята са повече от едно, но не е ясно дали единичен случай или системен тормоз. Детето от видеоклипът не посещава детската градина от 2 месеца и тепърва с него ще работят психолози. Той е със специални образователни потребности. Клипът предизвика много бурни реакции в интернет пространството, а през деня също така клипът беше свален от интернет. Това, което съобщиха от брифинга на прокуратурата, е, че възпитателката е задържана за 24 часа, а по-рано днес кметът на Велинград свика комисия, която взе решение да се уволни дисциплинарно възпитателката, а директорката да получи наказание за бележка. Законът предвижда за подобно престъпление до 3 години лишаване от свобода. Репортаж на Емил Кацаров. Стрес и шок за семейство Томонови, след като в социалните мрежи виждат клипове как детето им е малтретирано от възпитателка в детската градина. Изкарах една безсънна нощ. Разбирате ли, това е нещо неописуемо. Човек не може да го опише с думи. Детето се оплаквало, но близките не вярвали до снощи. Идваше си вкъщи, чорапките целите миришат на урина. А това е било, защото тя ги е заключила в туалетната. Каза ми го, аз ще слушам, за да не ме затваря в туалетната. Ще слушам леля-мели, няма да ме затваря в туалетната. Посинели ушенцата, да от какво е това, питах аз госпожата. Еми, децата, те са деца, тук се бият. След изтичането на клиповете и други родители са шокирани. Казва, мамо, той е клип, вика, аз бях вътре. Помни даже кога го е ударила. И не иска да посещава градина. Не отива с желание, постоянно плаче, затворена е в туалетната гола и няколко пъти е дръпната е така силно. Комисия, свикана от кмета на Велинград, наказа директорката с забележка и я задължи да уволни служителката си. Производство за дисциплинарно наказание и отстраняване на учителката. След като осъществя цялата си проверка, ще коментирам всичко. Оказва, че това не е първи случай, има и други оплаквания. Не, никакви оплаквания. Прокуратурата се самосезира. Ако се наложат видеотехнически експертизи, времето за тях е доста голямо и това евентуално би забавило разследването по това дело. Всичко, което зависи иначе от разследването на наша територия и от наблюдаващия прокурор, ще бъде свършено в максимално кратки срокове. Близките на малтретираното 5-годишно момче са категорични, че ще съдят жената от клипа. За BTV новините, Емил Кацаров.